Добро утро нашите зрители. Какво ще бъде времето? Лято, есента дойде вече, както всички знаем, в петък настъпи астрономическата есен. Но за сега, на най-важния въпрос, какво ще бъде времето, да вадим ли вече есените дрехи от гардероба, ще разговаряме с синоптика Симеон Матев. Здравейте, да започнем от там. Какво време ни очаква тази седмица? Истинско есенно време. Ще започне с малко по-високи температури, но предимно облачно и в понеделник и във вторник на страната облачността ще е значителна. Постепенно ще започнат превалявания. В понеделник ще превали само на места в западна и южна България, но във вторник валежи очакваме в по-голямата част на страната. В повечето райони те ще бъдат слаби, но условия за по-съществени валежи в рамките на 20-25 литра на квадратен метър ще има на места в Южна България, както и на юг от Бургас по Южното Черноморие и в Странджанския край. Някакви драматични така ситуации с оглед на очакваните валежи не очакваме. В сряда преваляванията ще спрат. Температурите ще започнат обаче бавно да се понижават. Ако в началото на седмицата максималните са от порядъка на 20-25 градуса, във вторник ще бъдат 18-23 и така всеки ден с по градус 2 надолу. В сряда вече 17-22. В четвъртък, в петък съществени валежи в страната няма да има. Ще има рамежи по Черноморието ни и на места в южните части на страната. А в Северна България дори слънцето за кратко ще се показва, но температурите ще продължат да се понижават и в петък вече максималните ще са между 15 и 20 градуса. Колкото и тъжно да е, лятото си отива, както и вие казвате. Споменахте дъжд, ще има ли градушки? Градушки са малко вероятни. Вече се намираме в период в годината, в който реколта навън вече почти няма. Въпреки това, градушка специално е възможна във вторник вечерта в най-южния участък на нашето Черноморие, но пак казвам, е малко вероятна. Така че от градушки специално не трябва да се притесняваме чак толкова в този период от годината. А за тези наши зрители, които все още са решили да почиват в края на септември и са избрали по-топлите дестинации, които са на юг от България, там какво ще е времето? Ами за съжаление на тези от нас, но не ние, които са избрали да почиват на юг, например в Гърция, в началото на седмицата там също ще вали, дори на места там ще има интензивни валежи, ще има и места с градушки. Така че, който избрал Гърция, да си паркира колата малко по-нависоко. Към края на седмицата обаче там ще настъпи подобрение на времето с повече слънце, но въпреки това температурите ще останат сравнително ниски и дори за тамошните стандарти. Така че, който иска да почива на море, по-скоро да избере не тази седмица, а следващата седмица, когато очакваме и затопляне. Ага, значи да не прибираме още банските в гардероба, обаче какво ще е времето по планините за планинарите, които пък обичат планините? За там вече не бански, но дебелите дрехи, защото по най-високите части над 2700-2800 метра надморска височина. Това е само в Рила и Пирин. Едва ли ще ходи някой, но все пак ако ходи истински зимни дрехи, защото над тази височина преваляванията ще преминават в сняг и температурите ще си с зимни стойности. В планинските ни курорти обаче ще има облаци, мъгли, в вторник, в сряда ще превалява дъжд, към края на седмицата ще има повече слънце, но пък температурите ще се понижават и там и ще си има така по-скоро късно есенни стойности, отколкото ранно есени, така че действително дебелите дрехи са препоръчителни. Скоро започна есента, но каква есен ни очаква, можем да кажем горе-долу, дали ще бъде по-студена или по-топа, повече вятър? Вятър винаги създава проблеми на хората, така да кажем. Вятър ще има и през тази седмица, още днес така от изток съвърсток ще започне да се усилва. Във вторник, в сряда, в източна България ще духа умерен до засилен източен вятър. Той, между другото, така ще повиши вълнението по Черноморието и в сряда очакваме доста така
високи вълни да има, порядъка на 2 метра, 2 метра и половина. С оглед на есента обаче, така дългосрочните прогнози сочат, че трябва да очакваме една нормална есен с температури близки до обичайните за сезона. Във валежно отношение повечето така прогностични центрове сочат, че есента ще бъде обаче по-суха от обичайното, така че нормална в температурно отношение и по-суха в валежно отношение ще бъде есента най-вероятно. А вие като човек, който следи времето, да ни кажете една каква равносметка за изминалото лято, за съжаление така с носталгия да кажем към лятото, което си отиде, какво лято имахме тази година? Лятото в температурно отношение беше твърдо над нормата. Имахме 3 периода с температури доста по-високи от обичайните. Най-високата температура, която беше измерена в страната, беше 43 градуса и 6 десети в Русе. Високи температури над 40 градуса бяха измерени и в Сандански, и в Тракийската низина, в районите на Плевен и Видин също. Като цяло на нормалното лято ще го запомним обаче и с няколко периода на доста чувствителни захлаждания. И това е така основната линия за това лято. Екстремните моменти с високи температури и изключително остри застудявания, през които дори температурите не можаха да превишават 20 градуса, така че лято на екстремности. Също така ще го запомня. Градушки имаше също така. Също така, но градушките тази година бяха по-малко от това, което можеше да бъде, но за сметка на това пък, например, в околните страни, в Гърция и Турция, там ще запомнят лятото с изключително силните бури, които имаха, и в Истанбул давахте репортажи какво се случва, в Северна Гърция също с потопените кули, така че едно лято на екстремности. Лятото по-сухо ли беше, защото станахме свидетели на пожари както у нас, така и в нашите съседни държави. Това ли е една от причините според вас? По-сухо ли беше лятото, по-топло? Като цяло валежите в по-голямата част от страната бяха с нормални количества, но твърде неравномерно разпределени. Застудяванията, които имахме, бяха така сравнително редки, но носеха обилни валежи и заради тези 3-4 ситуации, всъщност лятото не е сухо, защото тогава паднаха наистина интензивни валежи на места до 100-150 литра на квадратен метър само за 24 часа, но сухите периоди са доста, всъщност засушаването, което започна още в първата половина на лятото, може да се каже, че не е приключило, защото никъде в страната няма съществени валежи. За съжаление, с по-голямата част от страната такива не се очакват и в близко бъдеще, така че сушата продължава, но тази седмица все пак ще превалява и поне частично ще бъде неутрализирана, но засушаването е основен проблем в момента за повечето земеделски стопани. Благодаря много. Аз само едно не му харесах на лятото, че беше толкова кратко и толкова бързо свърши, но както чухте, от утре ни очаква дъжд, така че вашия верен приятел в чантата ще бъде чадъра, така че подгответе се. Благодарим ви, Виктор Дремсизов и синоптик Симеон Матев с изчерпателна информация. Предполагам, че вече сте се информирани. Ами той сезона си е такъв. Малко от едната и малко от другата страна, съвсем преходен, както разбрахте. Хем да не прибираме съвсем банските, хем не е още и за ските.